много красив плаж, Минско море. Сега ще ви снимам, ще слезнем от кораба, малко са плаща. Отиваме на много красив плаж. Сега ще го върна да видите водата колко е чиста. Ето вижте. Малко се плаче кораба и ме е страх да отида. Слизаме хора на плажа. Сега. Ето там е плажа. Виждаме го вече. Както казах в предното видео. На всеки пожелавам хора. Това е една моя спорната мечта. Благодаря на нашите родители, на свекъра, на свекърва и на мама, най-вече на баба и на чичо, защото без тях, да. И сега слизаме на плажа, обръщам ви камерата, за да видите. Може да оставите коментарите, да направите сравнение. Нашите български плажове. Θα περάσουμε στην επιστροφή μας πολύ κοντά. Слизаме кораба. Сега ще ви снимам плажа. Εκεί ναυτικιωτικός εδώ θα περάσουμε στην επιστροφή μας για φωτογραφίες. Είναι το Νέκο 200 μέτρα μακριά από την ακτή. Там е плажа. Сега няма човек. Мога да го кажа катамаран. Няма се, даже се мисля, че са това. Ето. Водата просто кристал. Не знам колко добре се чувам. Хора на този всички. Да се появят, за да може да ги снимаме всички, да, багажа може да си оставите през контрола на корабчето, който ви пипа нещата, кога ни казва екскурзоводката, защото имаме най-яката екскурзоводка. Много добра i много sławko. Rozumiem dobrze, moi drodzy, Porto Kaciki minęliśmy, ale spokojnie, jeszcze raz je zobaczymy na powrocie. Natomiast to jest plaża Egeremni, ponad 3 km samej plaży pod olbrzymim, cudownym klifem. Właściwie rzecz biorąc, Egeremni to jest zbiór kilku plaż. W 2015 roku как ще се скача от лодката. Ето хора, какво може да скачате. Ето оттам. Ето хора, да видите колко е чиста водата. Ето хора, не вече нова водата. Сега ще ви покажа колко е. Чакайте, че малко ме е страх, защото надълбоко. Ето хора, не вече сме морето. Искам да ви покажа само каква чиста кристална вода. Погледнете, хора. Обаче водата е много, много, много солена и надолу става малко дълбокичко. Също не съм се съблякла. Вижте. Колко, това е нашия кораб. Погледнете. За какво става на въпрос. Ето, това е Егейско море. И мен, съответно, как ще се печа аз след малко. Водата е много солена. Хора направо на ми щипе на раните. Ми щипе по краката, но много чисто, много красиво. Сега ще накачора малко снимки, моят мъж като
дойде за да се снимаме. Даже го виждам горе на палвата. Се качи. Ето така сме. Аз съм малко сгоряла и затова съм с това. Обаче нищо общо, хора, направо красота. Да, хора, този влог ще го приключа. Даже няма да мога да успея да дойде моят мъж, защото ще ми падне батерията. Тук без телефон не се седи, защото ние не говорим гръцки. И да, може малко да ви забивам, затова че сега ще изключа и влога. Ще изключа всичко, за да мога да се изкъпа, защото не мога само да се снимам на нас. И мен, опа, вълничката. И да, мили хора, абонирайте се за моя YouTube канал, както за всичко останало. Както за всичко останало. За TikTok, за YouTube. Благодаря ви, че гледахте това видео и че благодарим и ние, че споделяме нашите емоции с вас. И чао от мен!